Мои стихове. На Бог не се прави. Вземи на маска от злите сили и се причисти. Верой от Твое сътвори. На Бог не се прави. Обичай всичките жени, но само на една сърцето си дари. Свали си розовите очила. Било е някога, бил си мъж. Сега не е така. Дошла е старостта, лулата, чашата, бутилката, няколко фльорци раздърпани, омайваш ги с фрази стъркани. Не парадирай с парата. Как си изкарвали? Знаят го и децата. Ще кажеш да не ти нареждам. Не ти нареждам. И глава не свеждам. Знам коя съм аз. Знам кой си ти. Богат човек си. Аз. Аз пък съм си аз. Мои стихове, Анита Секирата. Защо ли правиш се на Бог? Защо ли мислиш се за строг? Или на някого да угодиш? Перо владееш? О, грешиш. Сладкодумие, отнесеност, на нечия душа обреченост. Дай ми и аз ще ти дам. Сам вкарваш се във филм голям. В зависимост и отчаяние, причиняваш си страдания. Не се гаси той, що не гасне, а който може, просто може. И няма в мене да угасне силата. На смъртно ложе чакаш ме от злоба, завист. Каква омраза и ненавист! Бъди себе си, човече, не слугувай на химери и макар от мен далеч не кълни, не сед звери. Душа болна се лекува. Власт, слава се купува. Не обиждай, не мрази. Възмездие си просиш ти. Уста си черна затвори. Душата си от грях спаси. Самочувствието е вредно. В твоя случай непотребно. Пея, свиря, композирам. И за кой ли път умирам? Но с перото в ръка никога не съм сама. Хамелеон си, драги, и го зная. Бумеранга ще ти види край. Повикало, обадило се. Да. Гроб други му не дей копа. Мои стихове. Говори се за бълшинство, за скалъпеното малцинство, което не са турци, роми, а ние българите. Гони и мовини днес милионера, милиардера, милиционера, които нямат срам, в гърди се бият, а са внуци на уния. Крият се зад нови имена, боички, разни партии с парички. За власт и постове се борят. За народ нищо не ще да сторят. Мои стихове. Овчарска салата в Рим. Разсърди се доматът на чушлето, че люти чушки пуска на посоки. Разплод бил киселяв, чушлето не приказва на посоки. И шушо-мушо слуп на колелца с краставица, на филипи чурка, шунка, магданоз, яйца, сол, оцет, оливия и сирена. Овчарската салата бива я. Ако можете, ме разберете и не се сърдете. Овчарите пасат стада, но кочът хич не е овца.